Аз съм много уважаван от ЕВН. Ми как няма да се уважаваме? Нали всеки месец ме дроят? Нали всеки месец ме стрижат? Затова сме тук на протеста, защото ако не дойдем, освен... Затова сме тук на протеста, защото ако не дойдем, освен че всеки месец ще нас стрижат и ще надуят, ще почнат и друго да искат да ни правят. Продължавам нататък. Вече разбрахте, че съм уважаван от ЕВН. Благодарим ви, че се обърнахте към нас. Ми към ходжата ли да се обърна, като ми сложихте 330 лева ток за една стая, бе? ЕВН България е клиентски ориентирана компания, която се стреми да предложи на своите клиенти обслужване от най-високо ниво. На най-високо ниво сте обслужени. Честита баня! На най-високо ниво сме обслужени. Услугата разсрочване на дължимите задължения е възможност за удължаване срока на плащане извън регламентиране в общи условия за продажба на ЕВН. От нея могат да се възползват клиенти, отговарящи на определени условия. Значи в неделя беше на всички ще разсрочим, сега на определени условия. Вашето заявление за разсрочване не е удовлетворено. Защото през последната година имате месечни задължения, платени извън договорения срок. С това писмо, уважаеми дами и господа от ЕВН, още другата седмица аз от името на моята скромна фирма завеждам срещу вас дело за лъжа, за измама и за уронване на престижа на скромната ми фирма. Защото тази сметка, за която аз поисках разсрочване, е на един мой туристически обект в Черноморец и аз не мога да не платя тока на време по проста причина, че те ще го изключат, а мен туристи ще ме издадат жив.